Виждаме. Виждате ли вече екрана? Да, да, идеаме. Супер. Добре, здравейте на всички. Казвам се Николай Илиев и съм собственик на платформата за електронна търговия CloudCard. Първо ще ви разкажа малко история за мене, след което ще ви разкажа какъв опит съм придобил в тези последни 15 години, в които се занимавам с различен тип бизнес. Ще ви кажа в какво съм се фокусирал, ще ви кажа някои ключови неща, които съм видял през годините общо взето, които са ми помогнали така да достигна до мечтания бизнес модел, който съответно в момента стана и буквално мое хоби, а именно електронната търговия. Ще ви разкажа много накратко за бизнесите, с които съм се занимавал, какви общо взето проблеми съм срещал по пътя си, малко статистика за CloudCard, ще ви разкажа малко статистика за електронната търговия, как работи CloudCard и какво въобще представлява самата платформа и каква е идеята ѝ, за да можете съответно да придобиете представа. Надявам се да бъда полезен на повечето от вас, след което ще имаме, така разбрах, 10 минути Q&A или въпроси, които можем да ми задавате и аз да отговарям на тях, без значение какви са тези въпроси. Роден съм 1986 година и започвам на много крехка възраст работния си процес и въобще начинанията с работата през 2001 година, като разбира се, като всеки един нормален човек, който е на 14-15 години, започва работа като барман, сервитьор и всичко, което може така да го докосне до работния процес. 2004 година, наистина, може би най-важният човек за мен е в целия ми живот и въобще да съществувам аз, моя брат, повярва в моите умения, качества и един ден дойде и ми сподели, че иска да направиме собствен бизнес. Аз го питах, добре, чудесно звучи, обаче какво ще правиме? Аз нямах абсолютно никаква представа какво ще правиме. Моя брат дойде с една идея, че ще правим звукозаписно студио. Защо правим звукозаписно студио? Защото моя брат, съответно, беше изпълнителен директор на радио и телевизия Сити. Той беше основателен на тази телевизия, но беше решил да ме вкара в, както се казва, в правия път на предприемачеството. Първия сблъсък с бизнеса беше ета компания. Направих еднолично дружество, което съответно да продава постпродукция на различни радиа по целия свят, които записваха спотове при нас и ние съответно им ги продавахме. След което решихме 2005 година, съвсем началото на 2005 година, да се занимаваме с виртуални разходки. Не знам колко от вас знаят какво е, но съм сигурен, че в Google сте срещали, както се казва, Google View, което е на Street View-то, което е на Google. Това са така наречените виртуални разходки. Стартирахме наистина с много минимален бюджет, а именно закупуването на така наречената леща Fisheye, която гледаше тогава на 110 градуса. Вече има лещи, които гледат на 360 градуса и само с един клик можеш да направиш виртуална разходка. 2005 година ние бяхме единствената компания, лицензирана на територията на Балканския полуостров, която можеше да предлага подобна услуга, която не беше по никакъв начин популярна. И моята задача беше да продам тази идея въобще на всички хотели, болници, ресторанти и места, които искат да покажат съответно обстановка. Тези бизнеси, общо взето, ни дадоха така един добър старт да разбереме що е то въобще предприемачество и що е то бизнес. Разбира се, във всеки един бизнес има хубави моменти, в които човек изкарва пари, има моменти, в които започва да губи пари, а именно, както един бизнес, ако нямаш някаква стратегия, ние в този момент нямахме никаква стратегия какво да правим, общо взето искахме да правим бизнес и бяхме сигурни в това нещо, че трябва да го правим, ние общо взето
искахме да правиме иновации, т.е. да вкарваме иновации, да правиме иновативни неща. А именно, следващия ни бизнес, който започнахме, вкарахме мултимедийни визитки. Не знам колко от вас знаят какво е, но това е визитка с размерна визитка, само че с диск от долната страна, който може съответно да презентира най-различни интерактивни презентации, движения или каквото и да било. Оттам нататък решихме да влеземе в дигиталния свят. 2006 година влязохме в дигиталния свят и за първи път се сблъскахме с думата фриленсъри. Може би този опит с фриленсърите, създавайки втория по големина български каталог, фирмите.bg се казва, можете да го браузнете и да го видите в Wayback Machine, ние сме го спрели това като бизнес, да видите какъв интерфейс е имало. Общо взето това беше доста интересен бизнес, който ни даде възможността да влезем въобще в дигиталния свят. Само че опита с фриленсърите не беше много успешен. Тук накратко съм ви показал историята с най-различни бизнеси, които сме създали. Бяхме дигитална студия, бяхме дигитално студио, което се наричаше Web Media. Имахме над 500 клиента на територията на България. Бяхме в топ 3 на дигиталните студия в България. Беше много приятен и много хубав бизнес. До момента, в който всъщност 2010 година с моя брат теглихме чертата и си зададохме въпроса: добре, в тези последни 5 години какво ние направихме? Направихме един добър екип, създадохме много добро портфолио, но оттам нататък каква следа ние ще оставим след себе си? Видяхме, че няма да оставим никаква следа и решихме да започнем да създаваме собствени продукти, които наистина да остават по някакъв начин следа, така че да е имало смисъл да правим бизнес. Защото бизнес, поне в нашето разбиране, не означава само правене на пари, а означава да има смисъл да правиш каквото и да било. Тоест да има смисъл твоето съществуване. 2010 година направихме дигитален маркетплейс. 2011 година направихме първия social marketplace. Именно тази година нашия бизнес се казваше Pintastic. В днешно време имаме над 12 000 международни клиенти, които използват нашия софтуер. В това време, общо взето в продължение от 2011 до 2014 година, Pinterest, знаете, че е социална мрежа, която се казва Pinterest, нашия бизнес се казваше Pintastic, започнахме да водиме така доста сериозни дела за търговска марка. Аз много искам да ви разкажа какво предизвикателство е, когато правите бизнес, че измисляйки идеята, вие трябва да измислите и да имате няколко хода предварително, преди всяка една ваша конкуренция, да сте измислили абсолютно всичко, а именно да си защитите търговската марка, да си напишете бизнес плана, съответно да имате много точна и ясна визия, да имате финансов разчет, за да знаете дали ще ви стигнат парите, да знаете във всеки един момент какво точно трябва да направите като крачка в развитие на вашия продукт или услуга, за да можете да бъдете печеливши. Казвам ви го всичко това, защото наистина разбрах, че когато не си помислил за всяко едно нещо, а за да го помислиш, трябва да имаш опит, а ние нашия опит го натрупахме чрез практика, а не чрез образование, защото аз не съм завършил софтуерен инженеринг, завършил съм по принцип социология и антропология. Средното си образование е информационни технологии, но програмирането не е моята страст. С бизнес, знаете, в България много малко университети се занимават. Аз се радвам, че въобще Софийския университет в момента са направили това нещо, че да поканат хора, които имат огромна практика да споделят с вас, защото вярвам, че това е пътя към успеха на младия предприемач, да може да чуе, да извади важни елементи от всяко едно развитие, така че да може да се фокусира за напред.
Какво постигна, как постигнах всичко това, което в момента виждате на екрана като история, не ви разказвам от 2014 година, защото малко по-натам ще ви разкажа, разказвайки какво представлява CloudCard и как всъщност сме натрупали този капитал. Искам само да вметна, че всичко това постигнах с много позитивно мислене, с много добър партньор, който е технически грамотен. Много стегната първоначална инвестиция, която наистина беше разписан един бизнес модел, така че да може да бъде той устойчив. Ясна мисия и цел към пътя към мечтата, защото една мечта, ако няма цел, тя остава блян. Всеки един от вас трябва да си поставя цели и тези цели да бъдат постигани и да си поставяте целите така, че да можете да правите малки крачки, за да виждате, че всъщност успеха се реализирал. Много сме упорити и до ден днешен никога не се успокояваме от това, че сме постигнали нещо значимо или на хора нещо, което много трудно се постига. Никога човек не трябва да се успокоява, че е постигнал каквото и да било. Човек трябва да бъде целеустремен и трябва да бъде наистина много, много позитивно настроен към това, което му се случва. Дали то е негативно или позитивно, винаги да преследва мечтата си. Много лишения имам предвид от гледна точка, че нашите служители, които са наборявали 55 служителя, винаги са имали заплатите си на време. А ние е имало моменти, в които не сме си плащали заплати, не сме имали, както се казва, пари в джоба, но винаги един добър работник наистина да си плаща на време, за да може да разчита на екипа си, защото това в годините му се отплаща. Безупречна точност към целия екип и разбира се доза късмет. Това са изключително важни неща, които общо взето ние сме видяли през годините. Има едни 6 основни точки, които сме научили през тези 15 години. Трябва да имаш много търпение и изобретателност, бизнес план, което казах, предварително да си прочетеш домашното, а именно ти да знаеш конкуренцията какво прави и да знаеш няколко хода напред какво ти да направиш, така че да ги превъзхождаш. Никога не трябва да правите компромис с екипа си, никога не трябва да правите компромиси с качеството на продукта и услугата си и с обслужването на дадения бизнес. Най-важното нещо, което ние може би постигнахме, е това да превърнем бизнеса в хоби, а не хобито си в бизнес. По-скоро стана обратното. Нашия бизнес стана хоби, което означава, че ние ходим всеки ден с уникална усмивка на лицето си и правиме всеки ден тези иновации, които се създават в момента с огромно желание. И това, което разбрахме, някои хора го наричат all-in, прави бизнес само когато си заложил всичко на него. Защото тогава ти знаеш чисто психологически, че няма на какво друго да се оповеш. Тоест ти няма върху какво да кажеш, ако не стане това, мога да направя другото или ще изкарам от друго нещо пари. И как се роди нашата огромна, голяма професионална мечта? Тук ще ви разкажа всъщност как се родила. Всъщност знаете или може би не знаете, всяка една голяма мечта се ражда, когато ти срещаш трудностите по пътя. Виждаш, че твоите клиенти имат трудности. Защото ако твоите клиенти нямат трудности, т.е. ти няма какво да им дадеш като решение. А всъщност ние искаме да даваме решения. И тези решения всъщност са липса на време и знания, много кратко и ясно казано, твърде скъпо за стартиране и много маркетинг несполучливи опити с инвестицията на техните пари. Това са три основни проблеми и болки на всеки един, който иска съответно да стартира електронна търговия. Върху тези три основни проблеми ние се бяхме фокусирали може би от 2013 година до 2016 година, когато съответно се роди въобще софтуера за електронна търговия CloudCard. 2014 година ние имахме възможността съответно да инвестираме събраните пари от всички бизнеси в този уникален продукт, който до ден днешен го развиваме много целеустремено, с много бързи темпове,
и благодарение на целия екип. Целият екип вярва в тази идея, вярва въобще в това, че ние можем да оставим следа и да помогнем на много хора като вас да реализират вашата мечта. Какво представлява CloudCard? На пръв поглед представлява 4 основни елементарни стъпки. Но искам да ви кажа, че електронната търговия, опита, който съответно аз съм натрупал, не е толкова елементарна. Електронната търговия е нещо много сложно и много трудно. И ако ти не избереш правилния партньор или не прочетеш от правилните места, стъпките, по които ти трябва да развиваш своя бизнес, можеш да направиш големи грешки. Казвам го като собственик на CloudCard, казвам го и като собственик на бизнес електрон и собственик на онлайн магазин, който продава устройства. Мога да ви покажа после онлайн магазина ми. Казва се светниме.com. Можете да го разгледате през това време, докато ме слушате. Този магазин е буквално хоби на моята съпруга и на мен. Роди се през 2017 година като идея и ние го направихме буквално за 2 седмици. Но какво е CloudCard? Регистрираш се, избираш своята визия на магазина, качваш си продуктите, настройваш съответно всички разплащателни методи, куриерски компании, можеш да започнеш да продаваш. Но не е това съответно електронната търговия. Електронната търговия са много други допълнителни неща. Но всъщност искам да ви разкажа за тази идея по какъв начин се роди. Казах ви, че ние бяхме дигитална агенция Web Studio. Удолната страна, тук удолната страна, виждате, съм показал, че когато отидеш при една дигитална агенция, ти трябва да се срещнеш с тях, да им обясниш какво точно искаш, след което ще трябва да изчакаш оферта от тях, след което ще трябва да дискутирате, ще трябва да платиш съответно някакъв аванс. Този аванс отключва възможността на дигиталната агенция да стартира целия процес. След което, когато се направи дизайн, примерно на вашия магазин, ще трябва съответно да се срещнете отново, после да обсъдите дизайна, след което отново среща, след което този дизайн да се имплементира и да се накоди в някакъв софтуер, без значение какъв е той. И накрая отново да се видите, да направиш плащане и след това, ти всъщност чак тогава можеш да започнеш да се учиш на това, което съответно дигиталното студио или агенция са извършили за тебе. И не знаеш оттам нататък какво следва. Не искахме да съкратиме този целият процес и съответно създадохме този софтуер, който е без срещи. Можеш веднага да се регистрираш, да си избереш валутата и домейна, да си избереш визията на магазина си, да си качиш категориите и продуктите, да си избереш методите за доставка и за разплащане, да си настроиш всички канали за продажби, можеш да си настроиш и съответно твоя локален сапорт, т.е. поддръжката, така че да можеш да отговаряш на клиентите си и оттам нататък да почнеш да правиш пари. Това беше всъщност идеята на нашия бизнес модел. Да ви разкажа всъщност какво, честно казано, представлява CloudCard. Това не е просто софтуер за електронна търговия. Ние сме се фокусирали изцяло към маркетинговите инструменти, които помагат на бизнеса. Тук не съм ви ги описал абсолютно всички маркетингови инструменти, защото нямаме достатъчно време и искам да поговорим по-скоро накрая с вас, отколкото да ви разказвам цялата функционалност, мога и дори да ви я показвам, ако имаме достатъчно време. Но това, в което ние сме се фокусирали и всеки един от вас трябва да се фокусира, ако е решил да прави онлайн бизнес, е маркетинговите инструменти. Защото софтуери много. И нашия софтуер е един от всички софтуери. Но трябва да изберете софтуер, с който да можете да разчитате на екипа, да ви дава адекватни съвети, т.е. експертиза. Да изберете екип, който да може бързо да ви отговаря на всякакви технически въпроси или да отстранява технически проблеми и да виждате платформата, че тя се развива. Аз така бих си избрал партньор. И ние точно това в момента правиме.
Ние сме направили много оптимизиран чекаут. Можете да видите, дори да си поръчате от светниме.com, без да си купувате, без да завършвате последната стъпка, да видите какъв е целият чекаут, т.е. процес на завършване на поръчката, и то през телефона си, защото над 75% в момента от потребителите са на телефон. Фокусирали сме се в това да създадем възможност да имате допълнителни канали на продажба, именно да имате Facebook магазин, Instagram магазин, интеграция с OLX, интеграция с eMAG, интеграция с Amazon, интеграция с eBay, интеграция с Etsy. Всички видове допълнителни канали, които съответно, надявам се скоро и Google Shopping да влезе в България, така че да дадем възможност на хората да си управляват от едно место, т.е. от CloudCard административния панел, вие да управлявате различни канали за продажба. Оттам нататък това е облачна услуга, имате фактуриране, имате връзка с най-различни ERP-та, имаме в момента над 13 ERP-та, тук не съм ги визуализирал абсолютно всички, но 13 от най-големите и най-използвани софтуери за складови програми или така наречените ERP-та, можете да ги използвате при нас. Интеграция с всички куриерски компании, които са на територията на България, ако решите да продавате в чужбина, имаме интеграция с румънски куриери, с гръцки куриери, с европейски куриери. Това е нашия фокус. Оттам нататък доста методи на плащане, както обикновените, така и лизинговите методи за плащане. И ние сме интегрирани с едно приложение, което ви дава възможност да използвате още над 2000 трети приложения, които съответно да използвате във вашия магазин. Защо трябва да изберете примерно CloudCard? Това така го казвам, не да ви подтиквам, нали, това просто такава ми е презентацията и винаги го казваме това нещо, дори на нашите партньори, с които работиме. CloudCard наистина е универсална платформа, но тя е с изключително голям фокус към продажбите. Ние сме перформанс-ориентирана платформа. Перформанс-ориентирана означава, че ние искаме всеки един човек, когато вложи един лев, той съответно да може този един лев да го възвърне. Имаме безплатен план, така че да стартирате и да използвате платформата напълно безплатно. Дори сме се разбрали с Софийския университет, всеки един, който иска да стартира, 6 месеца напълно безплатно даваме платформата, така че да се учите на нея, да правите грешки, за да можете да придобиете опит, самочувствие и оттам нататък вече да влагате. Оптимизиран чекаут и в момента вкарваме AI технологии. Нали, много е фенси думата AI. В последната година и половина, в която чета и се срещам с хора по целия свят, които съответно говорят за AI, искам да ви кажа, че Artificial Intelligence не е чак толкова много напреднал като технология. Много е фенси самата дума. Да, има изключително много изкуствен интелект и тепърва ще има. Но искам да ви кажа, че най-важното нещо е самата основа на бизнеса ти да го позволява това цялото нещо. Ние сме партньор на Telenor. Telenor ни предлага като реселър. Партньори сме на Google, на Facebook, на Viber. Инвеститори са ни New Vision, както и с Portal Media Group. Честно да ви кажа, тази година разбрах каква отговорност е да имаш инвеститор на главата си. Много хора, които си мислят, тези взеха ни пари и сега вече им е лесна работата. Искам да ви кажа, че когато стигнете на ниво да някой да инвестира във вас, това означава още повече съответно отговорности, които вие носите пред тези хора. Наистина хубаво е някой да повярва във вас, което означава, че си в правилна посока. Както всеки един, за да правиш бизнес, трябва и да се похвалиш за него. Ние обичаме да се сравняваме с международни компании. За нас един от наистина компаниите, от които можем ние да получим въобще как се прави бизнес и въобще как се прави технология и въобще бизнес развитие, е Shopify. Shopify е уникална платформа по рода си.
Те са от 2006 година на пазара. Разбира се, те са на един доста по-голям пазар, 340 милиона американци, които съответно знаете, че те са консуматори. Платформата е наистина много хубава, но има своите недостатъци. Няма да влизам в сравнителна таблица между Shopify, BigCommerce и CloudCard. Можете да прочетете на този линк какво всъщност Statista, която е една от най-големите така компании, които са за статистически данни, всъщност са определили CloudCard на трето място. Оттам нататък показваме семейството на CloudCard. Можете и в нашия корпоративен сайт да видите кои са част от нашите клиенти. Ние се гордееме с всеки един от тях. Тук моите колеги съответно са показали част от клиентите. Аз по-скоро не се хваля само с тях, аз се хваля съответно с целия си екип и труда, който всеки ден полага всеки един от екипа ми да ставаме все по-добри. Над 2000 плащащи клиенти на територията на България за последните 3 години и половина. Тези цифри са стари. В момента днеска видях, че имаме над 13 000 регистрирани магазини. Нашия фокус в следващите месеци са тези държави, защото разбрах, че е хубаво да ви разкажа за хем за международния ни опит, хем и за това как бихме правили бизнес извън територията на България. Ако си мислите отново, че е лесно и много хора ви казват, стартирай в Румъния и в Гърция. Повярвайте ми, много е трудно и е огромно удоволствие да имаш трудности пред себе си, за да можеш да си мотивиран да ги буквално да ги преминаваш с трудности или с лекота, без значение как ще ти се случат. Въпрос е ти да можеш да ги преминаваш. Оттам нататък крайните клиенти, които съответно са пазарували през магазините на CloudCard на територията на България са над 1 милион и 800 хиляди българи са минали през някои от магазините ни, над 310 милиона са разгледаните продукти, над 3 милиона и половина са, тук колегите са дали отново стара статистика, са завършените поръчки и общия оборот, който е генериран през платформата на CloudCard, е около 220-230 милиона лева. Това е като статистика за CloudCard. Сега малко статистика ще ви кажа и по-скоро ще ви показвам. От долната страна можете да видите източника, от който съответно сме взимали тези данни. Какво всъщност представлява онлайн бизнеса срещу офлайн бизнеса? Искам да видите какъв е тренда. Разбира се, тук 2020 година кривата ще бъде сърф. Не знам дали знаете какво е сърф, т.е. тя ще е право нагоре заради COVID-19, което означава, че много хора, които не са се замисляли за електронна търговия, искам да ви кажа, че по време на пандемията беше нещо страшно. Страшно в две гледни точки. Страшно от това, че много бизнеси не успяха да влезат в дигиталния свят и да се трансформират. И страшно от това, че много хора разчитаха на нас. Искам да ви кажа, че целият ни екип работеше, да не казвам голяма дума, но средно съм засичал, че между 12 и 13 часа сме работили на ден, за да можем да помогнем на повече бизнеси. Удоволствие да видиш, че хората успяват и разбира се голяма загуба, когато видиш, че някой не си е свършил домашната работа предварително. Оттам нататък данни за електронната търговия съответно в световен мащаб можете да видите какво е разпределението. Китай можете да видите какъв голям пай от електронната търговия. САЩ, което съответно ви говори и може да ви отговори на въпроса защо Shopify са толкова големи. Великобритания, Япония, Германия, Франция, Южна Корея, Канада, Бразилия, Австралия. Това са в милиарди, което означава трилиони вече в обороти. Онлайн купувачите виждате как растат. Растеж на електронната търговия B2C можете съответно отново тук да видите какво общо взето се очаква. Както ви казах, това е и разпределението на различните категории.
които са на територията на България. Това е наша информация, която е статистическа. Над 75% от всички, които пазаруват на територията на България, в момента завършват поръчките си през телефон. Останалите 25% са разпределени между десктоп и таблети. А какво най-често пазаруват? Разбира се, мода. Много се надявам всички вие да бъдете креативни и да влезете в една друга посока, да влезете в коренно различна ниша, в която наистина да можете да се занимавате с това, което наистина ви удовлетворява и да продавате нещо интересно, което е и различно. Повярвайте ми, има много инструменти да видите какво се търси в международен аспект, да видите кои са най-продаваните продукти, можете да видите дори кои са най-продаваните продукти в Shopify, кои са най-търсените продукти в Amazon. Можете да използвате различни инструменти, с които съответно да анализирате какво би се продавало в България. Много е важно, когато продавате на дадена територия, вие да си направите, за това написах една от най-важните неща, домашната работа. Направете много добро проучване преди да стартирате и преди да хвърляте пари на вятъра, ако не сте сигурни. Затова има бизнес план, този бизнес план съответно трябва да има и финансова част, за да пресметнете рисковете. Много хора правят огромна грешка в ценообразуването си. Искам да ви кажа, че много хора не знаят как да ценообразуват. Искам да ви кажа, че хора, които наистина са в търговията от доста дълги години, не знаят как да ценообразуват в интернет. Те казват, о, аз съм правил търговия, не ми е проблем, това е лесно. И когато влезе в онлайн пространството, съответно той не може да прецени какви са разходите, защото разходите в онлайн пространството са много скрити. Трябва да плащаш съответно, нали, за поръчката на продуктите, е ясно, но имаш реклама, имаш месечно обслужване, т.е. някой да ти менажира съответно тази реклама, ако ти не знаеш как да го правиш. Имаш консултанти, имаш различни софтуери, които съответно да ти следят дали се справяш добре или не. Има толкова скрити такси, които за да можете вие да си направите добре бизнес плана, трябва да си свършите домашната работа. А именно да разберете от специалисти като нас, всички ние, които днес ви разказваме за това, що е то електронна търговия и въобще и колегите от GombaShop са ви разказали, предполагам, интересни неща, да разберете и да вземете най-важното и най-ценното от нас. Има различни лекции, можете да се свържете с нас по различни канали, да ни питате, да се консултирате. Няма нищо по-ценно от това ние да споделяме тази експертиза и тези знания, които сме натрупили през годините с вас, за да може ние да ви спестиме съответно грешките и неправилните крачки, които бихте направили. Разказвам всъщност електронната търговия. Много хора бъркат, аз ще продавам онлайн. Не означава, че ще имам онлайн магазин в никакъв случай. Това са различните канали, по които в момента се продава, а именно това са маркетплейсите и те са познатите маркетплейси, социалните мрежи и така доста нашумели. Искам да ви кажа, че много от нашите търговци продават в Instagram, продават и в Facebook. Искам да ви кажа, че идвайки на платформата CloudCard или дори без значение дали са дошли на нашата платформа, отивайки на която и да е друга платформа, те чак тогава разбират, че започват да правят електронна търговия. Защото това да продаваш във Facebook и в Instagram, аз честно казано не го разбирам как смогват тези хора да управляват въобще номенклатурата си, как съответно следят товарителниците си, как съответно следят кои са клиентите, които са им поръчвали. Мисъл, това за мен е тефтерна търговия. Не е истинска търговия, пък амо ли електронна търговия. Електронната търговия за мен означава автоматизиран и оптимизиран процес, така че да можеш да правиш наистина качествен бизнес, така че да можеш да скалираш. Ние затова сме направили бизнес, който да може да скалира. Правиш си инфраструктура и когато имаш вече готова инфраструктура, започваш да скалираш. Сайтове за обяви, като познати OLX, Пазарувай, Грабо, всички оферти, брошура, места, откъдето можеш съответно да разгледаш.
да кликнеш и дотиеш да купиш. А това са софтуерите, които съответно са разделени по последния начин. Open Source, SaaS и Custom. Има още едно ниво тук на различни софтуери. Съвсем скоро ще го разберете. Ние вървиме в тази посока, а именно това се нарича Open SaaS. Съвсем скоро ще обявим какво представлява въобще Open SaaS, как ще работи. Надявам се другия месец официално да го обявим. Ако някой има някакви въпроси, по всяко едно време може да ме прекъсва и да си говориме. Това е плана за разширяване на пазарния ни дял на CloudCard, като подредбата по никакъв начин не означава, че ние сме си определили, че ще влеземе на първо място в САЩ. Напротив, нашата стратегия е първо да влеземе в Европа и на Балканския полуостров, да завземеме повече пазарен дял. След като завземеме пазарен дял, чак тогава вече ще ходим и ще се биеме с най-големите, а именно Shopify. В момента не е мястото и времето да се биеш с хора, които държат в себе си над 960 милиона за миналата година са инвестирали за реклама. Ние няма просто как да се сравняваме с толкова голяма корпорация, която съответно има оперативни пари, с които може във всеки един момент да реши да те притисне до стената, така че да не можеш да се справиш в която и да е ситуация. Това са държавите. Тук сме си направили съответно нашето домашно, а именно какво искаме да постигнем като цели. В България искаме да постигнем като цел 2800 до 3000 магазина. В Румъния сме си поставили малко по-малък пазарен дял, поради факта, че искаме бавно и много методично да навлизаме в тези близки пазари и взимайки някакъв пазарен дял. Разбира се, ако намериме правилните партньори, бихме могли да се фокусираме още повече и съответно да си увеличиме тези таргети, които сме си поставили. Тук на този слайд исках да ви покажа, че и ние си поставяме таргети. Без таргети няма как даден бизнес да съществува. И ако не си измерваме таргетите, дали в брой клиенти или в обороти, това означава, че ние по никакъв начин не можем да разбереме дали растеме, седиме на едно место или съответно правиме грешки и скоро може да има фатален край. Това съответно беше моята презентация. Наистина ще се радвам да си поговориме. Разчитам на това да имаме дискусия, тъй като чух преди малко конкретни въпроси. Ще се радвам различни хора от вас да ми задават въпроси, да ми разказват какво съответно са наумили. Аз да им казвам какви грешки съм видял в различните бизнеси, да ви давам съвети и от тук нататък съм на ваше разположение. Надявам се да съм бил така полезен за вас, не съм влизал в наистина голям детайл, защото и времето ни притиска. Здравейте. Благодаря за лекцията. Константин е първия предприемач с въпрос. Здравейте. Да. Казвам се Константин, много ми беше приятно да слушам вашата история или ако може направо на ти да минем от предприемач към предприемач. Разбира се, с най-голямо удоволствие, Константин. Ами в такъв случай, Ники, аз искам ти задам един въпрос. Разбира как се. Успяваш да фокусираш енергията си и ресурсите си така, че да не ставаш разграден двор и да не ти хрумваш, защото аз съм сигурен, че имаш най-различни идеи, да не почнеш да локираш ресурси към други проекти? Как се справиш това нещо? Ами, как ти викат нагалено? Коко ми казват. Коко. И на мен ми казват Коко, моето семейство. Коко. Много се радвам за въпроса, между другото наистина много полезен. Ще ти кажа как. Аз по принцип съм зодия везни. И съм наистина... Също... Аз съм роден предприемач. В смисъл, родил съм се предприемач, защото това, което ви показах като бизнеси, са част от бизнесите. Не съм ви казал, че съм имал ресторант за бързо хранене, не съм ви казал, че съм правил модна линия, която съответно съм купувал стоки от Китай, Турция, Италия, Австралия. Имал съм шивашко ателие. В смисъл, занимавал съм с много неща.
И точно за това в началото на моята презентация ви казах пълен фокус, all in. Защото колко във времето, в което наистина по едно време, имам и туристическа агенция, можете да ми видите буквално всички бизнеси в търговския регистър. Много, с много бизнеси съм се сблъсквал. Но това, което разбрах, е, че трябва да имаш една страст. И когато имаш страст и пълен фокус, това означава наистина отдаденост. Това означава 100%. Дори повече от 100%. Защото в едно време, в което ти се занимаваш с 2, 3, 4, 5 бизнеса, да, много хора казват, трябва да верифицираш приходите си, но не е баш. Защото когато започнеш от много места да получаваш пари, дали всъщност ти, получавайки от много места пари, не правиш грешка да фокусираш от едно место да получаваш много пари. Идеята е да не допускаш грешки. А грешките се допускат, когато се занимаваш с много неща. Когато се фокусираш и си подредиш правилно целия бизнес. А именно аз в момента съм си подредил бизнеса, когато съм си наел съответно правилни менеджери. Тоест ти трябва да си отгоре. И един собственик на бизнес, имайки така наречените офицери, ти трябва да комуникираш само с офицерите. Тези офицери, те са твоите очи. А под тези офицери, колко още офицера надолу може да има като структура, няма никакво значение. Въпросът е ти да избереш правилните ключови офицери, с които ти да работиш, и никакъв бизнес опортюнити да не те привлича. Повярвай ми, в годините толкова много бизнеси съм искал да стартирам и до днешен искам да стартирам, но знаеш как се спирам? Пиша си ги в андроидския Keep Note, пиша си ги и те седат там. Може да им дойде времето, но не е сега времето, защото аз искам да оставя следа в електронната търговия, искам хората да асоциират CloudCard с софтуер за електронна търговия и наистина това е всичко за мене. Аз искам и това е всичко за хората, които работят с мене. Те също искат да остават следа. И само по този начин ти, когато се заобикаляш с правилни хора, само тогава можеш и ти да успяваш. Ами видно е, че гориш в това нещо и наистина си се отдал. Ето и колегите могат да извлекат страхотен пример от това. Ако не гориш в това нещо, ако не си готов да загубиш всичко, само и само да успее конкретния проект, по-скоро не се захващи само не се. Аз точно това казах в началото. Да. Бизнес е поредица от неща, но всичко е в съзнанието на човека. Вярвате ли ми, защото ние тук си говорим и за история, и за софтуер, вярвате ли ми, много пъти сме били пред фалит. Много, казвам ви, силно десетки пъти сме били пред фалит. И никога не сме се отказвали. Имало е моменти, в които не сме могли да си плащаме заплатите и сме взимали, как се казва, заеми, за да си плащаме заплатите, за да успяваме. Защото ние сме вярвали. И за първи път в живота ни, тази година ние, как се казва, получихме инвестиция. Тоест, допуснахме някой да ни финансира. Аз не ви говоря, примерно, да сме взели кредит първоначално и да сме се впуснали в приключението CloudCard. Ами, CloudCard на нас ни струваше 3 милиона лични пари. И тези пари са били събирани във времето от различните бизнеси, за да можеш да направиш мечтания бизнес, с който ти да можеш да се пенсионираш после. Защото всеки един трябва да мисли като маратонец, а не като спринтьор. Защото много хора искат днеска или утре да забогатеят бързо. Повярвайте, не става така. В реалния живот не е баш така. Много мотивираща лекция. Много мотивиращо, да. Това беше от сърце. Много благодаря. Много благодаря и аз. Знам много примери за страхотни български компании. Сега ще дам думата на дамите. На много български компании, които всъщност са успели да реализират дали мечта, дали хоби, но всъщност са тръгвали с основна цел
точно тази, да променят света или да подобрят нещо. Един от любимите ми примери от много, много години е House Group, които още като студенти в FMI играят много на компютърни игри. По това време огъня е изключително лош образ. И те казват, ние толкова хубави игри, толкова лош огън не мога да бъде, нали? Трябва да вземем да го оправим. И всъщност се хващат и се опитват да намерят начин как да подобрят огъня. Изобщо не мислят за това, нали, как ще направят фирма, как ще направят пари и така нататък. В резултат на това правят първия си продукт Phoenix, който завладява почти всички студия в Холивуд и не само. И след това стават всъщност една от топ компаниите в света за рендеринг, за анимация и 3D и така нататък, просто работейки, за да промени в случая света на играта или на анимацията и така нататък. Но всъщност почти всичките примери за топ компании, които аз познавам в България, са тръгнали по този начин. Не са тръгнали да... Не са тръгнали да правят пари. Да печелят пари, да максимизират печалба, както пише по учебниците и т.н. Денислава? Да, здравейте. Аз искам да питам нещо свързано с това, което вече споменахте, а именно за тези инструменти, които могат да идентифицират различното търсене и кои са най-търсените продукти на различните пазари, както в България, така и световни. И можете да дадете пример за някакви такива инструменти, с които може да си направим наше проучване? Благодаря. Благодаря за въпроса. Разбира се, мога дори да ви ги изпратя. Имам цяла презентация за такива подобни инструменти. В момента просто не е налична на моя компютър. Мога да я споделя съответно в един имейл с вас, но тъй като ти си дама, предполагам, имаш Инстаграм. Имаш Инстаграм? Да. Чудесно. Може да влезеш в Instagram и съответно да напишеш Shopify, секунда само, сега ще ти кажа точно какво да напишеш и ще видиш кои са най-продаваните продукти на Shopify. Има страхотни, аз самия съм си записал толкова много продукти, с които, както се казва, ме сърбат ръцете да си направя онлайн магазин. Да, това звучи наистина полезно. Само една секунда. Имаш още една дама с дигната ръка, но след това... Shopify, the best product. Добре, мерси. Влез, разгледай, има най-различни, примерно бестселър, те са Shopify бестселър, те са поредица, хората ги дават хем като списък с продукти, има и видеа, смисъл. Ще споделя наистина с вас, с господин Иломов, ще се свържа по имейл, ще му изпратя дори всички инструменти, които според мен са важни, когато правите онлайн бизнес. Имам специална лекция за това нещо, с която съм на 100%, че ще са ви полезни тези инструменти, ще ви я изпратя. Добре, много благодаря. В момента, в който екипите напреднат с прототипирането си на електронни магазини или на други дигитални продукти, в зависимост от това каква информация, каква маркетингова информация им трябва, ще можем да направим втора лекция, в която вече студентите да представят това докъде са стигнали и какво им трябва, и съответно как можем да ви помогнем, намирайки съответните данни. Действително има страшно много свободна информация, има и такава, която е платена. В конкретни случаи можем да се опитаме да намерим включително платена информация, така че да ви помогнем да таргетирате максимално добре с продуктите си. Абсолютно. Аз имам още един въпрос, може би вече сте го обсъдили, но на мен ми се изключи бисквитката 4 пъти и да, вероятно не съм разбрал, но когато търси програмисти в началото,
Имаш ли някакъв конкретен процес или по-скоро брат ти помогна в тази насока да се намеря добри програмисти като партньори и като основатели на компанията? Вярваш ли ми? Благодаря за въпроса. Наистина пак е ключов. Аз затова и споменах още в самото начало, че всичко е екипа. Ами, основни core екипа ни от софтуерни програмисти, те са наши партньори в акционерното дружество. И тези хора съответно вече са 11-та и 10-та година с нас. Мисля, това са хора, които са повярвали, са вярвали в годините, в визията, която ние имаме като менеджери. Ако ме питаш сега какво е положението, след инвестицията, която ние получихме и след шума около нас и въобще, че компанията е доста по-устойчива, отколкото хората са я мислили, много по-лесно се намират хора, защото самите те виждат, че вече се случват нещата. Да, и започват да ви търсят. Сега започват да ни търсят. Сега в момента по-скоро нас ни търсят, отколкото ние да търсим, и което всъщност, нали, отново показва, че търпението, целеустремеността и никога това да се откажа, защото аз честно казвам, имаше години 2008, 2009 и 2010 година, имаше страхотни балони от международни компании, които дойдоха и вдигнаха главоломно цените на заплатите на програмистите. Искам да ти кажа, че е имало моменти, в които ако ние не бяхме взели решение 2010 година да създадем собствени продукти, да излеземе на международен пазар, ние щяхме да сме фалирали 100%. По мои финансови, освен разчети и усещания. Защото бизнесът е не само отчетност, то и усещане. Точно така, явно при теб е, както ти каза, вродено, да искаш да оптимизираш, да правиш нови неща, и това всъщност те е спасило в трудните времена. Абсолютно да. Респект. Тук в лявата страна, т.е. в лявата, тъй като съм на два екрана, тук всъщност ви показвам, това е моя хобби и бизнес. Забележете структурата на съответно на този магазин, показвайки продукти. Сега, това, че съм направил 50%, повярвайте ми, не трябва да го правите. Наколкото по-висока цена продавате, толкова по-добре. Аз просто имам прекалено много стока, която трябва да изчиствам, и затова в момента съм направил 50%. Но тези продукти, извинявай, че прекъсвам, да. Тези продукти са... Само ги брандирате, вие и съпругата ти? Не сме ги произвели ние. Намерихме ги от китайски производители. Много безсънни нощи съм имал, разговаряйки с китайци, да намеря правилната китайска фабрика, защото в Китай това е море от фабрики, море от измамници също така, и ти отново се учиш на различни грешки. Поръчал съм, имам сигурно тестови продукти от различни компании, може би около 100. Това са 100 различни компании, за да си избера една, с която да работя. Което отново е процес на домашна работа. Тоест, ти да се стърпиш, да имаш времето, да си проучиш продукта. През това време си правихме трейдмарка на компанията. Мисъл, бизнес без да правиш трейдмарк, все едно не е бизнес. Защото във всеки един момент някой, който си е направил трейдмарк, в, да кажем, 90 и някоя година или 2000-та година, и той си подновява този трейдмарк, идва и ти казва, знаеш какво, тази марка е моя, този домейн съответно трябва да ми го дадеш или да спреш да продаваш. И може да ми платиш и неустойки. Аз лично с Pinterest съм водил 4 години дела. И разбира се, успешно. Това с Pinterest е много, много интересно. Ами, много накратко, Pinterest, когато заведоха дело срещу нас, първата им резолюция беше от 117 страници от една адвокатска кантора, която мисля, че ги проверявахме, пишеше, че са над 260 адвоката. Аз седа с моята адвокатка тук в България и разбира се, тази адвокатка работи в Германия предимно, но тя е българка, адмирации за нея.
и за смелостта, която имаше и тя. Тя каза, да знаеш, шансовете са ни много минимални. Дали имаме 10% шанс, не се знае. Пуснахме на първата тяхна резолюция, наша резолюция, която беше в 16 страници, нали, на техните 100 и кусор страници, ние пуснахме 16. Те направиха опозиция от 480 страници. Брат ми каза, не дей, моля ти се занимава, много пари ще загубиме, ще ни осъдат, ще си навлечеме страшни проблеми, но моя инат и усещане, че ще спечелиме, бяха много по-големи. Ние пуснахме тогава резолюция от 48 страници, няма да го забравя. Откъде сме си смукали 48 страници, а тия хора откъде пишат 400 страници, не знам, но това е тяхната работа. Искам да ви кажа, че това, че си патентовал думичката PIN, не означава, че си патентовал всички произволни. PINtastic, Pinterest, да, те са различни и всъщност там ние се фокусирахме, че съответно двете неща означават коренно различно нещо, че имат коренно различен бизнес модел, двата продукта и така нататък. Та на четвъртата година съответно спечелихме делото, което беше доста мотивиращо за мен и отново за екипа. И печеленето на делото изразяваше ли се в... финансово нещо ли? Да. Не. Само разходи за адвокати поне платиха ли? Ами, честно казано, не сме искали, защото ние искахме друго да направиме, но не го постигнахме. Ние искахме да им продадеме въобще целият трейдмарк. Но всъщност може би не стигнахме до decision maker, защото PINtastic като трейдмарк и като дума звучи дори понякога звучи дори по-яко от Pinterest, ако се замисли някой. Да, кечи. Но не успяхме да го направим това нещо. Разбира се, хубаво е, че се сблъскахме с подобно нещо, което съответно ни научи на много други неща, така че да си пазиме бизнеса. Накратко, CloudCard, тук можете да си направите регистрации, можете да съответно да ни пишете, така че да ви активираме 6 месеца безплатен период на платформата, така че да си тестите, да си правите каквото си пожелаете. Това е административният ни панел. Доста е богат, много е як целен и административен панел. Най-ценното нещо на CloudCard, освен че имаме support център, имаме помощен център. Този помощен център можете съответно да го разгледате както тук от административния панел или директно да напишете help.cloudcard.com. Разбира се, имаме и на български, имаме и на други езици, но тук можете да видите как ние сме си подредили всяко едно нещо, така че да ви помогнем. И когато вие сте в първи стъпки на електронната търговия и въобще на нашата платформа, тук имаме видеа, които вие можете да изгледате. Правили сме видео, около 20 часа са тези видеа. Можете наистина да разгледате цялата платформа, как съответно работи, как да използвате дадената функционалност. Винаги има трикове и хакове, с които някой, ако има някаква идея, обаче не вижда как съответно да се реализира, можете да ни пишете и ние да ви кажем как съответно можем да си хакнем собствената платформа, така че да бъдете още по-успешни. Нашата цел е съответно да даваме знания, защото ако ние не даваме знания, това означава, че вие няма да използвате нашата платформа. А нашата цел е да има колкото се може повече хора, които имат колкото се може повече знания, така че да ни карате и нас, ние да се развиваме. Защото ако вие не изисквате от нас, ние няма да се развиваме никога. Има много хора, които... Те се удовлетворяват от това, че са направили нещо и че някой човек го използва и спират да се развиват. А всъщност не е това целта. Целта е да гониш най-добрите и да ставаш по-добър от най-добрите. Това е административния панел и можете да го разгледате по всяко едно време. Споделям този екран, защото това е мой бизнес и мога да си го позволя да споделя с вас. Тук можете да гледате поръчките, можете да гледате незавършените поръчки, фактурирането, имаме автоматичен процес на незавършени поръчки,
много маркетингови инструменти, изключително вързани сме с Viber, апсели, кроссели. В смисъл, удоволствие да се работи с тази платформа, като също така можете да видите нашото demo-bg.cloudcard.com, където можете да видите всяка една от нашите функционалности как изглежда. Можете примерно да видите нашите пакети как изглеждат, да прочетете повече за тях. Ето, нашите пакети могат да изглеждат по този начин или по този начин. Насочвайте ме с въпроси. Имаме ли достатъчно време, господин Илон? Време имаме цялото на света. Стига студентите да имат въпроси. И интерес. Имаше една колежка, която искаше да зададе въпрос, аз май и взех реда без искам. Тя си свали ръката, не знам, не я виждам, но докато чакам някой да се осмели да зададе следващ въпрос, само да кажа, че следващия понеделник гост-лектор ще бъде Никола Минков от Серпакт, който ще говори за два казуса, два кейса, един от които е клиент на CloudCard, MGL. Това е бизнеса, да. Така, да. И в тази връзка ще ви изпратя домашно, което трябва да направите, така че да се подготвите за лекцията в понеделник, да попълните едни екселски файлове с въпроси, свързани с двата бизнеса. Един е MDL, който виждате в момента, и другия е DressForLess.bg. Така че очаквайте, ще кача заданието по-късно тази вечер в e-learning платформата. А само да питам, домашното по групи или по-отделно трябва да го правим? По групи, като ще си избера по някакъв начин две или три групи от вас, които да направите, така сме се разбрали с Никола, да направите презентация, 5-минутна презентация върху тези два казуса, и след това той да ви даде обратна връзка върху вашите презентации, пък върху клиентите. Всъщност Серпакт и CloudCard работят доста добре, и ние се опитваме част от... разбира се, голяма част, както казахме в самото начало, когато започнахме с Жанет Найденова и Николай Бакалов от Българската e-commerce асоциация и фундация e-commerce success, които са ни партньори в курса, канят една част от гост-лекторите. Опитваме се да не просто да ви дадем достъп до различни предприемачи и технологии, но и някакси да видите връзката, кооперацията между тях, и някакви допълнителни ефекти на сътрудничеството. Така че ще очаквам и от ваша страна инвестиции на време по отношение на лекциите, така че просто да не сте само гости на едно интересно преживяване, но да сте се подготвили за него, така че да имате повече въпроси, да имате някакви хипотези, тези, които да сте се настроили за нещо, и след това да проверите дали правилно сами сте стигнали до някакви изводи. Имате ли въпроси? Аз, ако бях на тяхно място, щях да съм задал поне 100 въпроса. Честно казано, може би са уморени хората. По всяко едно време можете да пишете на имейл, ако се сетите някакъв въпрос. Повярвайте ми, чрез задаване на въпроси можете да достигнете до наистина много, много яки решения, които съответно да ви спестиме време и да ви спестиме и ресурс финансов, и да ви помогнем да бъдете наистина успешни. Защото
българската икономика се гради на млади хора като вас, на малък и среден бизнес, а не на големите корпорации, които си плащат, може би, дори може би не плащат данъци тук на територията на България, не знам по какъв начин го правят, но българската икономика се гради на точно такива предприемачи като вас. Тъй, че ако можем ние да ви спестиме някакво време и да ви научиме на нещо, с най-голямо удоволствие бихме го направили. Тъй, че не, осмелете се да зададете въпрос, защото какъвто и да е той, това означава, че вие сте по някакъв начин вече готови да направите първата крачка. Пак съм Константин. Очевидно колегите не искат да питат нищо. Давай, Коко. Ами, искам да питам в началото, когато платформата не е имала клиенти, защото не е била разпознаваема, вие с екипа търсихте ли, предлагахте ли платформата да се използва от някакви започващи бизнеси, може би, или разчитахте на онлайн реклама и агресивен маркетинг, използвайте нашата платформа, правете си сайтовете с нашата платформа и така нататък. Ами, ако трябва да бъда честен, всички тия клиенти, които ние направихме през тези 3 години и половина, бяха с инвестиция около 40-45 хиляди лева като реклама. По-скоро бяхме позитивно настроени от това, че платформата се развива. Да, имахме много грешки, много бъгове, имахме проблеми с сапорта, имахме проблеми с клауда. В смисъл, като всеки един бизнес, винаги има неща, и то това е изцяло нов бизнес. SaaS като цяло е изцяло нов бизнес, непознат дори и за нас. Имаше много подводни камъни. Но пък ние имахме така доста клиенти на територията на България, което ни помогна стъпка по стъпка да конвертираме част от тях, да разкажеме за платформата. Оттам нататък тези хора, които ни бяха повярвали в годините, пък те казаха на други техни близки, познати, партньори и приятели, знаеш ли, Ник Илиев и брат му Петър Илиев съответно са направили една много хубава платформа, нарича се CloudCard, тества я, виж я. Общо взето от останалостта се случиха нещата, което е най-хубавата реклама. Да, органично е най-добре. Органично и това е една от стратегиите, които аз честно казано бих ви посъветвал да правите. Всъщност, вие да създадете вашите клиенти да станат ваши амбасадори. Амбасадор означава човек, който наистина да е повярвал, да се е докоснал до вашия продукт, да го е харесал и сам натурално да говори за твоя бранд. И колкото се може повече такива амбасадори, ако имате, защото много хора не обръщат внимание ето на това нещо. На секцията клиенти. Хората не обръщат. Не обръщат никакво внимание. Но ако се замислите и видите тук, че има клиенти, които пазаруват и то пазаруват по няколко пъти, това означава, че ти имаш амбасадори и примерно на този амбасадор можеш да му се обадиш и да му кажеш: ей, ти влизаш вече в една друга група, искам да ти кажа, че ще пазаруваш вече от тук нататък на преференциални цени, пък мога да ти дам и един афилиейтски линк, с който пък да печелиш пари, ако ми докарваш клиенти. И много хора си задават въпроса: добре, да къде да рекламирам? Ми ще рекламирам във Facebook и в Google. Ми добре, ама тръгни от твоите приятели, тръгни от твоите близки, тръгни от групите, в които във всяка една група, в която ти членстваш. Мисъл, пробвай натурално, не започвай, както се казва, да харчиш пари от ден първи. Пробвай всичко преди да похарчиш пари. И започни да обслужваш твоите клиенти, защото те са ти най-ценните. Много добре казано. Напълно съм съгласен с това. Ако не се грижиш за клиентите си, бизнесът ти просто ще се разтвори. Абсолютно. Добре, може би трябва един специален workshop да направим по задаване на въпроси, по освобождаване, защото
действително има много хора, които се притесняват да зададат въпрос, защото си мислят, че ами, точно моя ли въпрос е най-важния? Ето, добре. Само искам да кажа, че това съм го наблюдавал последните 25 години в България. Действително, процента на... И последно, разликата в физическите... Когато имахме физически лекции, върви лекцията, свършва лекцията, имате ли въпроси? Няма. И в момента, в който лекторът тръгне да излиза от залата или в коридори... И всичките го налазват. Сега всъщност нямате тая възможност, защото така че трябва да задавате Добрински. Малкото име Христо ли беше или се бъркам? Христо, да. Да, добре. Здрасти, Христо. Здравейте. Вие сте започнали вашия бизнес с вашия брат, който ви е бил като приятел, освен брат. Какво смятате за взаимоотношенията с приятели, които не са, нали, ваши родни? Смятате ли, че така известната фраза "не прави бизнес с приятели" е важи? Ако може да се каже, какво е мнението по тази линия? Отново задаваш страхотен въпрос, който съм изживял и живея. Имал съм през живота си доста партньори. С част от тях съм се разделил, с част от тях продължавам до ден днешен да работя. Изводите и това, което според мен би ти било ценно да ти кажа, е следното. Ако вие седнете на една маса и си разпишете задълженията, и тези задължения всеки месец следите дали ги спазвате, няма да имате никога проблеми. Но когато от еуфорията е емоцията, че сте се сетили нещо много яко да правите заедно, и съответно сте си казали, аз ще дам 5000, ти ще дадеш 5000, без да сте си казали основните задължения, кой какво ще прави, защото бизнеса има оперативна работа. И тази оперативна работа, тя е ежедневна. И тази ежедневна оперативна работа, тя е в оперативна, имайте предвид, и административна, и с клиенти, и търговска, т.е. и всякакъв тип оперативна работа имате. И ако не си разпределите правилно ангажиментите от ден първи и финансовите дори изражения на нещата, не прави бизнес с никой. Ако щеш и с брат си. Аз с моя брат имахме точно ясно разпределение на задълженията. Аз се занимавам с цялата администрация и с намирането на клиентите. Той се занимава с цялата технология. Тоест, мислиме заедно продукта. Той се занимава оперативно да следи технически отдел. Аз се занимавам оперативно да следа търговския и сапорт отдела. Когато си разпределиш задачите и виждаш и си давате репорти, аз това, че съм, това, че ми е брат, моя брат и съдружник, това не означава, че аз го карам през просото. Той знае във всеки един момент, има си отчетност, споделяме си постоянно, той ме държи в течение на всяко едно от нещата. Винаги трябва да има комуникация на ежедневна база. Защото съм имал горчивия опит да не го направя. Дори компанията Web Media, когато стартирах, я стартирах с мой приятел. До ден днешен ми е приятел, ние не се скарахме тогава. Разделихме се доста позитивно, но чашата преля, когато съответно аз работех, и се чудих по какъв начин да намеря клиенти, така че да си изкараме заплатите. Моя съдружник ходеше и караше ски. И когато аз разбрах, че всъщност аз бачкам и накрая делиме на 50 на 50, някакси нещата не ми звучаха логично. Алогично. И му казах, виж, вземи си тези клиенти, които ти си докарал, аз изимам тези, където аз съм ги докарал, и поживо поздраво. Не знам дали ти отговорих на въпроса, но ти разказах това, което ми живял. Много благодаря, изключително изчерпателен отговор. Благодаря, че ми е полезен със сигурност. Може би трябва да направя една допълнителна лекция, може би не в този формат с всички, а само с тези, които са предприемачи или смятат да стават предприемачи.
По отношение на един друг въпрос, който е супер интересен, управлението на инвестицията, т.е. в момента, в който приемеш рискова инвестиция, какво се случва, какво трябва да направиш, какви са договорите, защото има страшно много проблеми в това отношение. Има хора, които са ми казвали, аз смятах, че ще забогатея в момента, в който направя инвестицията, пък то всъщност се оказа обратното, като не са го планирали както трябва, последващи продажби. Този въпрос ще става все по-актуален. Абсолютно. Тук много, много неща мога да разкажа. И аз бях, съжалявам, че те прекъснах, но довършвам мисълта ти. Отново аз трябваше да прочета и трябваше да се допитам до хора, близки, приятели, роднини, които са имали инвеститори на главата си. Леля ни, която живее в Щатите, последния екзит, която тя е направила преди 8 години, е бил на 160 милиона долара. И този човек, всъщност, толкова опит ми е дал, и то практически аз съм седял денонощно, в смисъл, аз за това ходих 3 пъти по 6-7 месеца да живея в Щатите, само и само да уча от извора, да задавам въпроси, да си подготвя домашното, за да мога да бъда готов сега в момента да знам какво да правя и как да го направя. Защото когато получиш една солидна сума пари, защото в моите очи тази инвестиция, която ние сме взели, е доста солидна, ти трябва да знаеш как да управляваш. Ти трябва да знаеш как и кои са ти съответно местата, в които ти можеш да се издъниш. Едно от основните неща е може би правната част и счетоводната. Аз се издъних в счетоводството и то може би съм се дънил 3 пъти в счетоводството, защото съм се предоверявал, защото в годините ти, ако нямаш доверен счетоводител, все едно ти сам трябва да си станеш счетоводител. Аз се предоверявах, не правих двойно счетоводство, т.е. аз да си правя двойното счетоводство и счетоводството ме е дънило. И когато дойдоха инвеститорите, аз видях абсолютно всички проблеми, които през годините аз съответно съм сътворявал, или по-скоро моите счетоводители, но тези счетоводители аз ги контролирам, което означава, че аз съм ги сътворявал и не съм ги контролирал правилно. И съм си взел поука, че ако ти нямаш сериозно счетоводство, хора, които да ти дават такъв как да го правиш, а не просто да ти правят акаунтинг, т.е. просто счетоводство, без да ти дават ноу-хау и експертиза, ти не можеш да се справиш сам. Тъй, че трябва, когато някой иска да направи нещо наистина голямо, трябва да бъде много, много сериозно подготвен. Защото в един момент, когато си сбъркал, понякога инвеститорите, ако не бяха български, ако бяха международни, може би инвеститорите и са видяли елементарни грешки на моето счетоводство, които са допускали, може би те щяха да се откажат от това да инвестират в тази компания, защото менеджмента не е бил добър на това счетоводство. Защото менеджмента е ключа, върху който инвеститорите инвестират парите си. Те не инвестират в продукта. Те инвестират в това как съответно продукта ще се управлява. Разбира се, продукта е важен, дали може той да скалира и дали той е устойчив и този бизнес модел е устойчив, но менеджмент е много по-важен от абсолютно всичко останало. Рисковите инвеститори инвестират предимно в екипа и едва след това в продукт. Факт. Добре, първо Христо дигна ръка и след това Константин. Да, като споменахте няколко звена, които са ви били слабост, кои са звената, които един добър управленец може да, трябва да може да познава, за да ръководи една фирма успешно? Ами, не знам колко лошо ще прозвучи, ама трябва да си навсякъде. Съжалявам, че го казвам, ама е факт. Трябва да разбираш от всичко
и да имаш, пак казвам, ключови менеджери, които да ти дават репорт, за да можеш ти само с един поглед да разбереш те дали си свършили работата или не и да правиш, как се казва, ежедневни 5 или 10 минутни срещи, за да могат да те апдейтват. Менеджера трябва да познава цялата компания. Менеджера трябва да знае всеки един от екипите във всеки един момент какво точно прави и да взима правилните решения. А в какво менеджера може да е най-добър, това е бизнес девелопмента. Аз съм добър в бизнес девелопмента, т.е. бизнес девелопмент, за да го конкретизираме, сделки с големи компании. Т.е. не е сделка, направи си магазин, един магазин. Идеята е направи си примерно 100 магазина или купи 500 магазина. Да, благодаря. Предполагах, че е такъв отговор. Въпросът е, че малко стресираш за младите и реших да попитам, да се уверя, че не съм сбъркал. Ами, виж, има една поговорка, ако те е страх, не ходи в гората. Не трябва да се страхуваш. Ще ти кажа защо. Защото аз не съм тръгнал научен. В момента има толкова много информация. Има хора, дори и аз съм човек, който в момента отделя от времето си, вместо да го отдели за семейството си, за да ви помогне. И това е мисия. В смисъл, това са хора, които имат мисия да помагат. Вие можете да срещнете много такива хора по пътя си. Въпросът е да знаете какво да ги попитате. Не знам дали знаете какво е elevator pitch. Чували ли сте за такова нещо? Аз не. Много накратко да разкажа за тези, които останахте. Жалко е, че не останахте всички. Това означава... Пак 30 човека са едно стабилно мнозинство. 30 ли са сега или са колко? 30, да. Чакай, че аз виждам 7 на екрана и викам, че малко хората... Не, 30 човека Браво. Са, така че... Респект към абсолютно всички вас. Вярвам, че това, което ще чуете, ще ви е полезно. Искам да ви кажа, че... Когато бяхме с моя брат в Бали да пичваме различни инвеститори, защото сме били в Бали, не на почивка, за жалост не съм ходил на Бали на почивка, ходил съм да си търся инвеститори, които да мога да привлека в компанията ни да инвестират. Тогава всъщност разбрах колко не знам за моята компания, защото ми се задаваха въпроси, на които аз не можех да отговоря в рамките на 30 секунди. Pitch elevator, т.е. elevator pitch или pitch elevator, без значение как го кръщаваме, означава, че ако срещнеш мечтания си инвеститор в асансьора и той натисне да кажем 20-ти етаж, ти до 20-ти етаж трябва да си му казал ключови неща, в които той да вземе решение и да ти хендшейкне ръката, така че да инвестира в тебе. Което означава, че вие трябва да можете да кажете в 30 секунди защо някой трябва да инвестира във вашата мечта. Ето малко по-висока сградата, може и една минута, но не повече. Да. Между другото, имал съм възможността пред американски инвеститори да правя съответно 5-минутна презентация на CloudCard. Повярвайте ми, не успях да го направя. Смисъл, голям фейл беше. Защото ние българите, съжалявам, че го казвам, така не го казвам с лошо, казвам ви го, за да можете да го имате едно на ум, се опитваме да влеземе в страхотен детайл. А пък всички останали по целия свят се опитват да кажат само фенси нещата. Тоест нещата, които ще продават, а не всичко. Не казвай всичко. Кажи нещата, които ще те продадат по най-добрия начин. Изпазвай винаги... Тоест като интро в Shark Tank. Абсолютно, да. И другото, което е, когато ти се каже 5 минути, в тези 5 минути, ти когато влезеш и кажеш най-важните неща, всеки ще вземе решение, че ти си добре менажирал своето време.
и си успял да направиш тази презентация на време, както аз днеска успях да си направя моята презентация, дори повече от това, по-бързо от това, което ми беше казано и възложено, за да може съответно да се разбере от отсрещната страна, че аз мога да менажирам времето си. Защото това е изключително важно. Най-ценният ни ресурс на всички нас в момента, които се намираме тук, е времето. И Lean модел, запишете си и вижте какво означава Lean модел. Lean модел означава следното нещо. Аз имам идея, давам ви пример с Светниме. Имам идея. Купувам, да кажем, 10 бройки. Аз само, че не купих 10 бройки, а купих 100 тестови продукта. Пуснах си една целева страница. Целева страница означава една единствена страничка. В тази страничка казах какви са предимствата на продукта. Жена ми тогава се снима с продукта. Няма да го забравя, в къщи се снимаме. Беше такъв снеговит ден, в който и направих видео. Пуснахме едно видео, което тя разказва чрез мимики. Разбира се, жена ми не обича да говори то, особено пред камера. Чрез мимики общо взето показваше как се кефи, как се осветява. Смисъл, много бързо и просто хората трябва да разберат какво искаш да продадеш. И Lean модел означава, че когато го пуснеш, пускаш ни 10, 15, 20, 50 евро или долара, без значение, като инвестиция, която съответно да види дали този модел работи. Ако имаш съответно клиенти, които го харесат продукта, биха го споделили, биха казали на някой друг, значи ти си намерил някаква ниша. Но не правиш... има много хора, които, както се казва, правят трейдмарка, правят фирмата, купуват стоката, общо взето въоръжават се, тежко въоръжени са, правят, да кажем, танк и накрая с този танк трябва да оцелят заек, защото отпред няма, да кажем, 1000 заека, които трябва да отстрелят. Има само един, който се интересува от техния продукт или услуга. И затова Lean модела би бил много успешен за вас, вие да тествате. Да видите дали се търси това, което искате да почнете да продавате. Колко извинявай, че... Няма никакъв проблем, то направо ти изчерпахме цялата вечер със семейството. И между другото, последният ми въпрос е свързан с точно с това, тъй като аз съм го изживял на мой гръб. Точно като теб и аз от много ранна възраст, от 12 годишен, почнах да се занимавам с разни дребни неща, докато стана това, което станах. Аз имам един въпрос, ако искаш да отговаря. Имаш ли някакъв страх, може би в бизнес или може би в личния живот, или може би той е един и същ, и какъв е той, как го менажираш, как не му позволяваш да вземе превес на тебе и примерно на отношението ти в семейството? Най-вече бизнесът ти как не позволяваш да вземе превес на отношението ти в семейството? Научих се в годините, отново задаваш страхотен въпрос, може би си го изживявал и затова го задаваш, иначе не би се сетил, сигурен съм. Да. Аз хиляди пъти съм си го задавал и научил съм се във времето, емоциите, нервите и всичко, което се случва в бизнеса, да не го пренасям вкъщи. Това е едно от основните ми правила. Вкъщи много рядко се говори за работа. Споделят се само хубави неща, за да има позитивна атмосфера. Негативните си ги споделям с съпругата ми в момент, в който знам, че и тя е готова да ги чуе и ще ми даде правилен съвет. Винаги си споделям всичко с съпругата си. Какви са ми най-големите страхове ли? Ми то е един основен страх. Не ме е страх дали ще фелна в бизнеса, защото... Всеки има право да фелне в бизнес. Страх ме е съответно да съм... няма да кажа лош баща, а баща, който да не е дал правилните първи 7 години от живота на сина ми. Защото знам, че е изключително важно всеки един да бъде много добре възпитан. И това е нещо, което аз искам да предам, да бъда, моят син да бъде много добре възпитан, да има комбинативно мислене. Това е единственото нещо, което искам сина ми, да има комбинативно мислене
и да се вслушва, да не бърза. И може би с родителството е нещото, от което мене ме е страх. Страх ме да не направя грешка, защото тая грешка ще я видя чак след години, дали всъщност съм я допуснал, а няма да я видя сега. Защото в бизнеса, ако направя грешка, аз в момента ще видя финансовите резултати, дали съм направил грешка или не. А в развитието на това да образоваш сина си или дъщеря си или поколението, което правиш, съответно, това е най-големия ми страх. Да не допусна грешка там. Абсолютно съм съгласен с това. Аз много съм мислил на тази тема, особено когато човек се занимава с неща, които ние двамата и не си на работа, се прибережа вкъщи, 6 часа, дивиш си краката и край. Нещо те ограбва малко от времето и затова споделям същия страх. Но не се ли замисляш, че той по-скоро е егоистичен, защото задал ли си въпросът, мен ме е страх да проваля себе си и да не направя нещо, което съм искал, прямо да имам образован дъщеря или син, или ме е страх, по-скоро ми е гузно, че ще разваля живота на детето ми, защото това също е така доста контроверсна тема. Дали го правиш от егоистични цели или по-скоро не? Аз мисля, че всичко го правим базирано на нашите... 100%... Го правим себецентрично. 100% е себецентрично и то е егоистично от наша гледна точка, защото ние искаме да сме перфектни, искаме да създадем нещо перфектно. Аз нямах предвид това нещо само. Ще дам един много бърз пример. Тъй като аз имам изключително голямо доверие на сина ми, който няма и 4 години. И възпитанието, което аз давам, е свобода. Нарича се свобода с лек контрол, т.е. напътствие. Не искам аз да имам потисническо възпитание, искам съответно сина ми да се изгради като личност, аз не искам да го потискам по никакъв начин. Нито съм го бил, нито ще го бия, аз искам с думи той да разбира какво всъщност му се казва. Притеснявам се от факта, че когато дадеш много голяма свобода, не знам къде е границата. И ще дам един много прост пример. Излязохме на улицата пред къщата, където живееме. Имах такова доверие в сина си, че той ще се справи, че аз всъщност направих грешка да му се предоверя. И сина ми съответно беше на колело. Говоря ви, това е ситуация преди около 2 месеца. Беше на колело, без каска, без налакътници, без на коленки, без абсолютно никакви предпазни мерки. Спусна се по един наклон, по който той беше панически беше забравил какво е спирачка. Той има две спирачки, едната на ръката си, една контра. Аз му казвах, тате, спри. Тичах зад него, за да мога да го спра, защото той се беше панирал. И в един момент аз виждам как сина ми се удри в бордюр и лети около 2 метра и половина и се забива в една стена без каска. Чак тогава ти осъзнаваш, че доверието е доверие, но контрола понякога е изключително важен да не се превърне в предоверяване. И затова казах, че ме е страх с родителството, защото хем се опитваш да дадеш свобода и да накараш сина си или дъщеря си съответно да се изгради като личност. Хем съответно, ако му дадеш пък тази свобода, той може да направи грешка, защото все още не е това, за което ти го мислиш. Точно така, да. Трябва да го моделираш много внимателно. Може би да дадем думата на Христо за последен въпрос и коментар и да си обещаем, че ще се видим пак. Тая тема за ролята на децата за предприемачите е много, много важна. Има много интересни истории в тая сфера. Добре е да я продължим. Колко много ти благодаря за това, което ми разказа. Моля ти се, и аз ти благодаря за супер въпросите, защото те са хубаво да се чуят от всички. Добре, Христо.
Аз много благодаря за откровените отговори. Последен въпрос. Споменахте комбинативното мислене. Ако може да не дадете така наставления, как можем да ги развиваме? Мерси. Вау. Страхотен въпрос. Може би не знам как да отговоря тук. Поради простата причина, че не знам как се развива това чувство. Аз ако знаех, може би всеки ден щях да работя върху него, така че да развивам още повече комбинативното мислене на сина ми. Вижте, комбинативното мислене, според мен, това е вродено нещо. То се развива от определени неща. Не мога да кажа, много ме затрудни с този въпрос, честно казано. Не знам как да отговоря. По-скоро, колкото повече неща четеш, колкото повече неща разбираш, колкото повече неща пробваш да направиш, и разбира се, правиш равносметка pros and cons, т.е. когато правиш плюсове и минуси, и аз винаги ги правя тия плюсове и минуси, може би чак тогава, анализирайки тези плюсове и минуси, започвам да комбинирам съответно плюсовете и минусите. Не мога да ти кажа как го развивам това въобще чувство и как въобще как да го развивате. Не знам, може би не съм правилният човек, който може да помогне. Но знам, че това е нещото, върху което аз ще искам по някакъв начин да работя в моя син, в неговото образование. И съм сигурен, че мога да намеря специалисти, които да ми помогнат. Благодаря. Да, разбирам, благодаря. Ще споделя една книжка, само трябва да отида в Народната библиотека да я сканирам. Като бях малък, баща ми забавляваше с една книжка на двама немски психолози, казваше се Училище за идеи. През цялото време, цялата книжка, всяки упражнения, които ти развиват фантазията и точно комбинативното мислене. Едва ли е решение на всичко, но ще я споделя. Може би тук идеята е да не се е такова, да не се. Извинявам се, че пак те прекъсвам. Сега се сетих нещо, върху което като грешка, като предприемач не правя, защото съм го виждал при мои приятели. На сина ми му давам изключително малко да гледа телевизия. Той, пак казвам, няма и 4 години. До 4 години да е гледал максимум още през живота си не повече от 3-4 часа като общо телевизия. Той е постоянно на конструкторите. Постоянно конструктори му купувам. Всякакъв вид конструктори и всякакъв вид таблети с мултимедии. И то отговоря ви от тия детските. Това са нещата, които съответно се опитвам да направя. Така че телевизията изяжда, със сигурност изяжда въображението на човек. Защото доста му стимулираш креативното мислене и изобретателността с конструкторите. Да, но имайки предвид, че телевизията, нали, много хора казват, телевизията е супер, защото ти дава всичко на готово. Именно, когато ти се дава всичко на готово, ти нямаш креативност, нямаш и комбинативност. Защото, човек не знам, няма. Сега, вие не знам дали сте си играли навънка на фуники, на стражари апаши, на всякакъв тип игри, дали сте си строяли къщички по дърветата, но аз съм го правил това нещо и общо взето съм имал възможността да ми е супер скучно, защото аз съм от София роден и общо взето лятото почти сам съм си бил в квартала. Тогава започваш да мислиш какво да правиш, така че да се забавляваш. Господин Иломов, много ще се радвам да намериме тази книга, защото аз нещо нямам сполучливост при търсенето. Ами тя, да, ще споделя двама немски психолози. Това ли е? Да. Да, мисля, че това беше, да, точно това е. Да, окей. Но интересно. Аз поне преди време, като я търсих, не можах да я намеря онлайн. Мисля, че на немски бях намерил.
Ще споделя и ще продължим да си говорим. Благодаря на всички за вниманието и до следващия понеделник с всички, а иначе в четвъртък ще се видим с част от вас физически в Technomagic Land от 10 часа. С останалите ще се видим от 8 с Емилия Христова, която ми е асистентката и работи от дълги години в IT сектора, IPTV, видео е с и бизнес е за видео бизнес в учебника, така че сподели своя опит в различни фирми, в които е работила. Благодаря ви още веднъж за това, че останахте близо 50 минути след края на часа, 25 човека. Това е страхотно. Супер сте, доцент Лъмов, ясно, благодаря, беше ми изключително приятно тази вечер и ще се радвам да се видим отново всички заедно. И аз ще се радвам да ви видя и на живо и да се видим отново. Адмирации към двамата, много благодарим. До чуване и всичко хубаво ви желая. Спокойна вечер. Спокойна вечер. Чао, чао. Така.